Кога една връзка трябва да приключи? Много често консултирам хора, които имат нужда вече да се освободят от връзката. Разбира се, че винаги се пробва всичко необходимо, за да се изясни това сериозно решение ли е или е провокирано от някаква емоция. Първите сигнали, които са, че тази връзка вече не върви, е в продължение на месеци, година, да има една токсичност. Не се разбирате, постоянно се карате и тези конфликти не водят до нищо, защото когато има конфликти, то е необходимо да присъства тази семейна динамика, а когато обаче е токсично и не стигате до изводи и постоянно се обвинявате, ето там терапията за двойки е добър вариант. И въпреки това, понякога това са едни сигнали, които показват, че не, трябва да приключи. Много често единият в двойката от връзката не иска това, а другият инстинктивно усеща, че вече е дошъл краят. Какво да направим? Най-добре е да следваме сърцето си. Стига да няма семейство, деца, а става въпрос за двойка, отношения, приятели. Дори когато има деца, много по-добрият вариант е, защото знаете ли хора, най-сериозните травми в моят кабинет са не на разведени родители, а на родители, които са живяли токсично заради децата. Родители, които не са се обичали и са били в постоянен конфликт, освен помежду си и с детето. И представете си тази враждебна обстановка, в която едно дете живее. По-добре ужас с край, отколкото ужас без край. Така че, задайте си въпросите. Ако не може да намерите отговор, терапията и среща с специалист е добър вариант, макар и трудно решение, защото много често чувам, ние се разделяме и събираме вече 4, 5 и 10 път. Това е цикличност, която тя няма да спре. След като се е повторила, ще се потрети. И така нататък. Така че, задайте въпроса също на себе си. Този живот, защо го живеете? Да сте в тормоз? Разбира се, това не изключва усилията, които полагате в една връзка, да седнете, да говорите, да разберете от срещната страна, а не само върво да отстоявате себе си. Да се върнем на момента. Да сте в една токсичност или да се наслаждавате да имате възможност да спрете и да усетите слънцето, когато гали кожата ви. Да усетите вятъра. Да се радвате на бурните вълни или не чак толкова бурни вълни. Да сте в хармония в себе си и да не се притеснявате. Ако тези усещания не са ви познати или са далече от вас и сте ги изпитвали отдавна, замислете се. Време е да поемете, защото животът е да се движите на някъде. И няма грешни решения, а има опит. Това беше от мен, Биляна Вълчева, психолог, психотерапевт. Ако ви е харесало, може да харесате страницата, да харесате клипа, да го пратите на някой приятел, който има нужда. Изпращам, публикувам го в различните социални мрежи, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, за да може да стигне до повече хора. Това послание. Бъдете щастливи!